Здравейте и здравейте прекрасни! Аз съм Майя Танасова и съм основател на дамски бизнес клуб BM Lady. Благодаря ви за интереса към BM Lady, една от най-разпознаваемите женски бизнес общности в България. Вече 6 години BM Lady работи активно за развитието, популяризирането и подкрепата на жени, като създава среда в 7 града в страната. Проведени са повече от 300 събития с различни тематика и е в помощ и подкрепа на повече от 200 дами членове на клуба. Днес BM Lady надгражда своята мисия и се развива като женска екосистема. Това е място, където обединява жените с желание за развитие, за подкрепа, видимост, нови клиенти, увереност, бизнес растеж, принадлежности към стойностна общност. И това не е всичко. Личностно развитие, бизнес развитие, реклама и пиар присъствие, нетворкинг, обучение и достъп до специалисти, нови възможности и нови партньорства. Три са основните стълба в екосистема BM Lady. Това са реклама, нетворкинг и обучение. Рекламата естествено е популяризиране на жени и бизнеси чрез рекламна медиа Explosion, онлайн и офлайн рекламата. При нетворкинг вече всяка една от вас знае какво е. Това е когато свързваме жени предприемачи, специалисти, бизнес партньори и стойностна среда. И това не е всичко. Надграждаме още с BM Leader. Академия BM Leader. Или това е обучение и развитие. Имате достъп до специалисти. Академията BM Leader предлага модули, модулна система, онлайн обучение, личностно и бизнес развитие, менторство също така. И каква е мисията на BM Lady? Да помага на жените да намерят себе си, да развиват своя потенциал, да преодоляват страховете си, да повярвате в себе си, да създават устойчив бизнес, да бъдат част от среда, която ги подкрепя. BM Lady вярва, че когато една жена е подкрепена, тя може да промени живота си. Защо BM Lady е различен клуб? Защото не е просто клуб. BM Lady е място за развитие, място за осъзнаване, място за подкрепа и място за ново начало. Бих го казала новата ера на BM Lady. През 2026 година BM Lady надгражда своята мисия. Клубът вече не се позиционира само като нетворкинг бизнес клуб. BM Lady се посреща в цялостна женска екосистема, която предлага различни нива на достъп според нуждите на всяка жена. Стана ви интересно. Основата на BM Lady екосистема работи в три основни направления или три основни нива. Като първо ниво това са дамският клуб или това са жени, които нямат бизнеси. Женско развитие и среда съм го кръстила. Програми за жени, които търсят себе си, имат нужда от подкрепа, искат развитие, искат нова среда, искат повече увереност, имат нужда от повече увереност, искат да работят върху себе си. Работи се чрез женска подкрепа, специалисти, срещи и събития, които правим, ретрити, методи за личностно развитие, осъзнаване и баланс. Така, след това минаваме второ ниво. Това са за дами, които имат бизнес и които нямат бизнес, но по-скоро за дами, които имат бизнес, искат да се рекламират, но пък не искат да ходят по срещи, асоциални са, нямат време за да ходят по срещи. Тогава BM Lady сме ви предложили много и различни варианти за реклама, чрез нашите канали, които сме ги изграждали в продължение на 6 години. Не е малко. Това са подкасти, видеа, възможности с много различни статии в нашата рекламна медиа Explosion, в нашето онлайн списание, което излиза всеки месец, корица на списание и достъп да достигате до голяма аудитория. Третото ниво, това е вече дамски бизнес клуб, където жените с бизнеси, с реален бизнес искат да надграждат, искат да се учат, искат да се вдъхновяват, искат менторство, имат нужда от менторство, имат нужда от нови партньорства и от хора, които да се свързват. Тук клубът свързва бизнесите, изгражда партньорства, работи за развитие, създава стратегии, дава достъп до специалисти. Предлага също така менторство и работа с женски потенциал. Стана ли ви вече интересно? Всичко това е разпределено в програма естествено. Програмите на BM Lady. Програмите на BM Lady е всяка жена има различни нужди и цели. Затова BM Lady предлага различни програми, чрез които може да изберете най-подходящата за вас. Като най-ниската програма, тя е стойност 10 евро. Но с тези 10 евро вие инвестирате на месец. Но с тези 10 евро вие инвестирате в себе си и във вашето бъдеще. В това вие да преборите страховете и да